презерватив? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем с днешната реакция, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Значи, не знам как е възможно, при положение, че всеки ден го казвам, но защо винаги, когато и да погледна тази статистика, хората, които гледат и не са се абонирали, са между 46 и 48%. Това значи, че ако този клип се гледа поне от 10 000 човека, около 4500 човека от гледащите не са се абонирали. Крумна ми е една идея за предизвикателство за днес. Секунда само да го проверя. Така, за последните 365 дни, най-многото абонати направени в един ден са били 258. Можем ли днес да минем тази статистика? Това е било на 11 юли миналата година. Както вече казах, тази година започнахме супер добре и нека видим дали още през януари ще можем да минем нещо от миналата година. Така че вие сте. Преди да започнем само, искам да благодаря на партньорите ми от Twinbet, че ми предоставят моят промокод HEX в техния сайт. Него може да го използвате само ако сте нов потребител или не сте правили депозит в акаунта си. Като той ще ви даде бонус до 100% при първоначален депозит, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100%, като той може да стигне до 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. Също така, ако нямате регистрация, линк към техния сайт ще откриете долу в описанието и вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. Я, ванката! Какво стана, Ивани? Напуснах. Защо? Защото ме изгониха. И в главата на жена му излезе Don't Send. Probably the biggest cake that I've ever made. Моля! Това е торта! Apart from the cake, there were some more bits which made it a little bit more difficult. Боже господи! I'm gonna tell you about those in a little while. Той чудове! So, I went Майко, даже и къща ще прави. I cut down Добре, the side да as well. Как излежа към края. And a few of I think that we... What? Това е торта! Боже господи! Даже вкарала деца в нея. Each one of those little snowflakes you can see in there are hand-punched, single rice paper. So yes, you could eat them, as you can see there, my kids eating them. And then I also made them a little mini snow globe to open up to... Това е много добро. Нямам идея колко време е отнело, но... Ева, баща, и какъв е този отвратителен шум? Аз, който чакам да взема дъщеря му. Не, стигаме! Wednesday в Охайо. Лазерният меч е едно от най-яките оръжия, измислени от човечеството въобще. Как обаче е направен този супер характерен за лазерния меч звук? Точно това ще се опитам да ви покажа днес в първия епизод от поредицата Музикален Бен Бърт е човекът за по-голямата част от звуците в Star Wars. Той разкрива, че е създал звука на лазерния меч, като е комбиниран... Извинявам се за прекъсването. Но той пич винаги е правил брутални видеа, така че ако не сте го последвали, ето така му е профила. А сега да доизгледаме. Звуци от стар видеопрожектор и стар телевизор с кинескоп. Пишете в коментарите всъщност дали сте гледали на такъв телевизор. След като се поразробих, успях да намеря такъв звук, ето го и него. Отвратителен шум. Задължително трябва да премахнем ненужните и дразнещи ниски и високи частоти. Бръщаме малко блясъка на звука и правим така, че да се сменя отляво на дясно в стерео. Накрая стигна до ето това. Следващата стъпка, вместо да добавя звук от стар прожектор, ще добавя бас от синтезатор. За да си пасне другия звук, убираме част от ниските частоти, леко разстройваме звука и добавяме малко шум. Не знам за вас, обаче аз огладнях малко. Това ми хареса. Добавяме и звука от пържене, който току-що записахме. Правим и на него няколко магии и до сега имаме ето това. Много яко, липсва обаче звука от въртенето на меча. Имам идея. И сме готови. Ето го крайния резултат. Трябваше да кътна малко на края, тъй като имаше звуци от оригиналния филм и не знам дали няма да го свалят за авторско право. Пак мисля, че разбрахте по-голямата част от видеото. Ако сте решили да бръмчите и да правите джинджеринджерин за един път и повече да не се вижда с този човек, ами защо не ползвате предпазни средства, милички? Вие знаете ли колко болести мога да хванете от един път? Ще ми кажете, дюрек, шмюрек, скъпо удоволствие. Ага. А деца, ефтино удоволствие ли е? Първото което. Кажи им го. Което. Вие знаете ли колко дълго се лекуват гъбички? В смисъл, ако имаш някаква... Не искам да знам. Шит, болест, край, до там си. В смисъл, някакви хапчета по 50 лева.
Разбирате ли за кой? Ефтино ли? Така че отиди да инвестираш едни 10 лева в презвритрив. Какво? Да се лекуваш цял живот. Бай! Добре го произнесе накрая. Ома кефят някои момичета, като ми кажат, ма тя майка ми не ма научи да готви и аз заради той не мога. Оправдай. Да, ма тя и майка ти не те е научила да се ебат на стия, ма ти си шибан професионалист. Но ма кефят някои момичета. Все едно нищо не се е случило. Опа, не оцели яйцето. Плас! А! Ако видя така да прави жена ми, ще я накарам първо тя да го изяде. И след това ще кажа, че не съм гладен. Когато що съм на маса и ми сменят песента. Номерца? А? А? Що ми правите номера? Нали знаеш колко бързо ще се разпразва? Що ми правите? Когато си мита гладен. Кой е мита гладен? Най-накрая да се накраня и стомаха да не ме боли. Песента е добра рече! Да се нахраниш ти. Може и да е пържола и кремиш на кедори. Искаме да... Еджен Вирши е готов да яде, пичо. Много е гладен. Мъж казва на жена, когато не си в настроение, трябва да ти обръщам повече внимание или да не те закачам въобще. И жената? Да. Мъж казва... Не ни е лесно. Мамо, тет се прибира от кръчмата. Тежък репорт. А потушка ли си или ходи на зигзаг? Не, лази чат път се пробва да плува. Пияницата му, пияница бе, умръзна ми. Бъстет. Добре, извинете, какво прави една проститутка в село с 7 души? И тази проститутка... Минава ги всички. Има ли работа? Сигурно е фалирала тук жената горка. Дали? Си селска проститутка не си е работа. Добре, извини. Стига, брат. Не мога, Жоро, просто. Тия коментари. Може да ходи по съседните села, ти откъде знаеш? Ало, тате? Кво? А да знаеш, че до вечера ще се забавя малко, защото учиме с Мирела по физика. В тях. Само не забравяй да сложиш калъвка на учебника, аре. Ало, тате? Това беше много добро. Ама гледай да е хубаво опаковката, защото за 9 месеца ще имаш и учебна тетрадка. Точно преди малко ви го казаха това. Осъзнах колко на зле е тръгнал света. Отивам днеска до магазина да си взема нещо да ям, при което ме спира някакво момче на не повече от 20-30 годишен. Младичо, горе-долу. Изобщо не ми изглеждаш такъв, беше съвсем... А, зависи. Ако е повече към 30, средно. Нормален, така тренираш, то се лечеш, имаш хубаво тяло, хубаво момче. Знаеш ме от някъде, може би от TikTok, не знам. Защото знаеш, че имам така сравнително много последователи. И ми предложи да спа с него, ако в замяна направя реклама на някакви климатици в TikTok. При което аз естествено му обясни, че това няма как да се случи, защото имам семейство, имам родители, имам приятел, в здрава и щастлива връзка съм. Здрава, като новите климати. Как хората предлагат такива неща? Ей тъй! Ти си на Аксум. Бързо охлаждащи, бързо затоплящи, с 3 години гаранция, плюс безплатен монтаж. Направи рекламата! А, Нямам думи. Чак накрая се усетих. Момчета някой купили си от климатика. Някъде между 18 и 45 годишен. Добре, има голяма разлика между 20 и 30. Да, съгласен съм. Добре, че от банята ли ми говориш или от отвъдното, защото има много такова особено ехо. Не мога. Добре, че от банята. Когато жена ти се чули дали си жив или мъртъв. Кога ще направя кралска свирка? Аз викам, а кой е това кралска свирка? Тя вика дълбоко гърло. Аха, на български превода кринч. Много дълбоко. А, ясно. И така. Та тогава научи, знаете ли как се казва свирка без ръце? Казва се hands free. Тогава ще направя кралска. Дано е стигнало поне езика да и погаделичкаш, па за другото не знам. Откриха вода на Марс. Едно на нула за Марс в добавеното време на 90-та минута срещу Африка.
Emotional damage. Майко мила, тази какво си направила на лицето? Маняк, тя прилича на убиеца от Terrifier. Смисъл, погледнете я. Така, в 2011-та и приемаш покана за приятелство. Вътре сме и ся... О, имам покана за приятелство. Стария Фейсбук. Оф, не, това сигурно е класната. Нали? А, не бе, всъщност братовчетка ми е пратила покана. Е, супер, приемам я как? А така, цялата рода. Ново известие. От кого? Николай Шматков харесва вашия статус. Ама... Чакай! Преди имаше сръчквания, сега не знам дали ги има. Аз това даже не знаех, че е станало на статус, това не ми трябва сега, как да го махна. А, да. Един преди нов зизаше. Коментар. Това па сега от кого е? Николай Шматков загражда и... А, братовчетка да заграждам въобще? А, нещо Тесли имаме? Мале. Още един нов коментар. Я да видим. От Тедо Уе. Има игра. Оф, хора, не! Тя ми е братовчетка! Още един нов коментар. Оле, защо всички го коментирате? Еми, скри го, маняк. Георги Турбото. Опа, опа, тонка играч. Ауп. Оф, хора, тя буквално ми е братовчетка. Спрете! Притесни се. Вау, още един нов коментар. Айде, каква изненада. Кога е сватбата? От баба ми. Ето я бе, баба ми. Тони бабо гадже ли си имаш? Така. Определено не очаквах такова развитие на нещата. Какво е той? Измерва нещо. Ууу, ще рисува отстрани. Дали ще му се получи? Аз съм се пробвал като малък да правя някакви такива глупости, обаче не са ми се получавали. Я да видим. Какво направиш? Той изчезна. Ам... Моля? What? Това е брутално! Мале, пичът е изкъртил напълно, заслужени 700 000 лайка. Има 7 милиона гледания. Това значи, че 10% от гледащите са лайкнали. Много, много добре. Пуф! Когато... Не оцелиш от едната страна. Хората, които тренират, знаят. Когато тя ти краде завивката и възглавниците отново, но този път си подготвен. Няма. Имаш си твои. Гледайте колко мазно нейното си го е сложила на краката. Ще дърпа и ще вземе твоето. Да, ама не този път. Дейо. Прасчо? Дейо. Мале, това беше много добро. И да направим едно бързо сравнение. Прасе, който просто се обръща и казва и пичът, който беше направил бруталната картинка от страни на страниците. Това чудо има 3 милиона лайка и 11 милиона гледания. Тук лайковете на тази глупост са много повече, отколкото на старанието и усилията, които е вложил онзи човек. Но за жалост така работят нещата в интернет. Ами хора, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!